Здравейте, приятели! Отново съм Христо Тодоров от фирма Стрелиция. Както знаете, занимаваме се с отглеждане на разсади. Изпращаме ги до всяка точка на страната, така че ако имате желание да си закупите от това, което ще видите след малко, ще ни намерите в интернет. Днес ще поговорим за петунията и особено за каскадната петуния. Как може да си я насадите, така че да ви цъфти през целия летен сезон, да ви дава стотици цветове. И ще ви кажа как това ще стане най-добре. Когато си получите каскадна петуния, ако е в малък вид, както е тази, много важен момент е така нареченото пензиране или пречупване на върха. Всяки петуния си има един връх, който е хубаво още в началото да се пречупи. И когато е такъв малък, най-добре да се изхвърли. Ако не се пречупи, ще стане дълга, в няколко разклонения само, но не толкова богата. А какво би се получил от тук след около 2-3 седмици, може да видите ето при тези петунии. Ето това се получават. Повече от 10 разклонения. Така, да поговорим сега за засаждането. Петунията има много листна маса, което предразполага да има нужда от много вода през целия сезон на цъфтеж. За тази цел ви препоръчвам да си осигурявате хубав торфен субстрат, който поема влага и особено торфени субстрати, в които има кокосови влакна, които задържат водата и тя не се изпарява. Това е един от тях. Какво трябва да направим, за да си засадим едно съндъче с каскадни петунии? Преди всичко да си имаме съндъче, да си имаме хубава почва. Запълваме тази част на съндъчето с хубав почвен субстрат. Съндъчето в случая е 50 см. Когато разсадите са хубави и се насадат рано, още началото на април в съндъчета, може да насадите спокойно 2 петуни. Ако ги насадите, да речем, май или юни месец, тогава вече може да насадите 3 петуни. Хубаво е да сложите, както говорихме преди, гранулиран атор в основата на съндъчето. Тя е с дълъг период на храна. Тази специално е с период за около 4 месеца. След това продължаваме с засаждането. Когато извадите растението, ще видите, че има много хубави корени, ако има чак толкова много листна маса. Ако е като това, корените ще са съвсем малко. Затова изчакайте, ако сте го закупили в този вид, растението да направи повече листя, както и хубави корени. Сега ще сложим само 2 растения в това съндъче. Те ще изпълнят съндъчето и няма да има повече място като храна за повече от 2 растения. Ще вземем още едно. Имайте предвид, че петунията не обича изключителни южни тераси или ако нямате друга, просто осигурете някакво леко засенчване или в най-лошия случай редовна поливка, защото петунията изтегля много вода от съндъчето и обикновено в летните месеци, юли и август, се полива и сутрин, и вечер. Но за сметка на дадените грижи от вас, ви се отблагодарява със своята красота. Отблагодарява ви се с енергията, която дава, която по-скоро връща от вас. Особено хората, които много обичат растения, казват: всичко каквото бодна ми се хваща. Има и други, за които няма да споменаваме. Така, вече нашето съндъче е готово. Ако ви още е рано, има опасност и от слана, през деня го изнасите на слънце, разсада да свиква с колебанията на
нощната и дневната температура. Но вече, когато няма опасност и ослана, оставяйте го спокойно навън. Растенията имат нужда както от светлина, така имат нужда и от свеж въздух. Особено петуниите, когато ги задържите за по-дълго време на сенчесто място и на влажно място, има възможност да хванат брашната мана. От долната страна на листата е едно хубаво побеляване, което за тях не е никак добро. Това е за петуниите. Ако имате късмет, след около 3 седмици ще направим друго видео и това съндъче ще го видите с цветове.